Сериозно ли ще се го причина това нещо отново? Днес ще направя 4 нива на оригами. От най-лесното до най-трудното оригами. Знаете ли това колко време и нерви ми отне предния път? Ако сте гледали видеото, ще знаете. Даже знаете ли какво? На 3000 харесвания ще направя още един оригами паяк, който седи в шкафа ми от супер много време. Купих си го от Пепко и чакам да го направя отдавна. Скоро ще почна да стримвам, така че кажете ако искате да го направим на стрим. По принцип са кефя на оригами от доста малък, но имам един проблем с оригами. Хем е супер готино и супер приятно като го правиш, обаче идва една стъпка. Примерно е тук опашката, която просто не става и не става. Разбирате ли, трябва да правите 500 пъти докато на целите как трябва да стане тая сгънка. Но пък в 1% в който ти се получи и успееш да го направиш, си доволен после за цял живот. Ето тук така имаме 4 листа, които не са за оригами. Чакай малко сега, сенсей. Как така не са за оригами? Кои са листите за оригами? Листите за оригами не трябва да бъдат листи, а картон. Цветен картон. Тези са просто хвърчащи обикновени листи. Ама какво да направя, маняк? В книжарницата дете до вкъщи нямаше друго. А тук в София, ако не вземеш от книжарницата до вкъщи, трябва да отидеш на майната си. 40 минути в посока. Единственият проблем на тая хартия е, че има по-голям шанс да се скъсам в ръцете ми, ама ще гледам да съм по-внимателен. Напочваме с първо ниво. Първо ниво е пеперуда. Слей! Не, просто не можах да намеря нещо, което да е за по-малко време. Първо ниво отнема 2 минути, така че смятам, че е окей. Прави се супер лесно, предполагам. Избрах червен цвят, защото е пеперуда, да я знам какъв цвят да избера. Айде, почваме. Значи първата сгънка, така като гледам, е просто така на 2. Като един, такъв тънък съвет, като непрофесионалист, много трябва да внимавате всичко да е нацелено, като правите оригами. Да ви бъде перфектно сгънато, да няма никакви криво сгънати работи, защото една сгънка да прецакате и ви обещавам, приключва всичко, разбирате ли, няма да може да го направите като хората. Така също хубаво се натискам да ми е перфектно сгънато, за да няма фалове. Сега трябва да го сгънем на другата страна. По принцип смятам, че това, което ще се направи тук е някакъв вид тръгълник след малко, но първо винаги почват по този начин. Просто явно начина по който се стартира оригами е горе-долу идентичен. Тук цяло няма и много опции в началото. Той или го сгъвате на правоъгълник или на триъгълник. Няма как да го сгънете по друг начин. Така. Втората ми сгънка, малко е накриво. Малко не ми харесва така. Този ъгъл съм го прецакал. Сега ще го оправим. Готово. Така е добре. Чакай, много се разбърза изведнъж. Така и така, нали? Да. Както правят някакви супер тъпите бейсик работи, изведнъж свичват наобратно, правят някакъв тръгълник от нищото. Такива номера постоянно ги правят в оригамито и трябва много да внимавате, защото може да се объркате и да вземете да го сгънете на грешната страна. И после се чудите, ама какво стана, що не се получи при мене, то ска го направи. Връщайте назад, гледайте по 15 пъти, да я знам. Ще сложа после между другото линки за 4-те нива, които може да си ги изгледате и да си ги направите, ако искате. Сега, значи същото, само че на другата страна се прави. Ето така. Добре ли го сгънах? Добре. Ето вижте сега прямо тази хартия. Тук това нямаше да стане, ако е картон. Вече я прецаках, човек. Тя от най-малкото съгънета с хартия. Стои на пръсти. Кофти е като цяло. Ползвайте по-добре някакъв дебел картон. Така, всяки са тия номера, брат. Как го сгънате? Значи така. Видяхте ли сега? Това пак е такъв вече по-next level трик. После го сгъва като салфетка, добре. Значи, така. Чакай малко сега. Каква е тъс ножица, де тя извади? Не сме се разбрали за такива работи, нали? Оригами, аз ако мога да реша, мога го направя без да го сгъвам на пеперуда. Само този ъгъл ли реши, да? Май само него. Чайте само да го нагласа хубаво, да не е да се разминава нещо. Не можа да видя колко точно реже, ама предполагам, че няма значение, просто трябва да е заоблено. Нали ще е хубаво, ако ножицата ми режеш добре, нали? Ама какво да направя? Мисля, че е окей. Позаоблих го. Дали ще трябва да срежем и другата страна, обаче сега ще разберем. Явно не. Просто го разгъва. Така. Добре. И сега
Аха, добре, значи сега сгъваме ето това. За сега е сравнително лесно, няма нищо наистина, което да ме затрудни, така че добре съм го подбрал. Ма то беше очевидно, що ме 2 минути, нали, няма как да не е лесно. Сега сигурно ще направи същото, да. То ще стане като сърце тук. Много романтично. Трябва да подаря такова на Дари. Малко не го сганах баш както трябва, както и да е. В принцип неговото няма дупка ето тук по средата, вижте как се получава цепнатина. Ама това е, защото са му сгънати перфектно листите по-рано, така че това няма как да го поправя. Просто трябва да се науча да сгънам по-добре. Чакай, какво? Как така, бе? Чакай. Тук това отзаде идва... Какво? Аха, виждате ли, то вече прилича на пеперуда. Сега просто сгъваме това. Е така, даже ще го направя на двойната му сгънка. Той го прави с една, ама моето не ще да седи иначе. То даже ще е хубаво да го залепа тук някакси, да му сложа малко лепило, ама нямам в момента. Но да, пеперудата ни е, кажи рече, готова. Пък е доста ефектна като цяло, наистина прилича на пеперуда и е 3D някак със смисъл, не е някаква плоска. Бе, добре, доволен съм от този първи туториал. Айде да видим какво е следващото ниво. Преди да видим следващото ниво, което между другото е много интересно, няма как, трябва да ви напомня за kamatogames.com, моите партньори. Чакайте, тая манга паса ме е фанал на обратно, братле. Откъдето може да си вземете манги, фигурки, карти, марти, всичко, което се сещате, манга и аниме го има там. Just name it, bro. Just name it. Ако си харесате нещо, код 7010, получавате си отстъпката. Аз също получавам възнаграждение. Всички сме доволни, разберете ли? Не, сериозно, ползвайте. Вау. Продължаваме с второ ниво, което е оригами котка, брато. Този туториал отнема 3 минути и 20 секунди, така че вече е доста по-дълъг, пък и самата форма на котката ми изглежда много по-сложна за постигане, така че сметнах, че това е окей за второ ниво. Направо да се захващаме, взех синьото, по принцип на туториала е черно, което е по-готино за котка, защото черните котки са най-яките котки, ама нямаше черна хартия, имаше само тази. Просто сгъваме пак на 2, май. А не, този път е на триъгълник, добре, има разлика, почва по различен начин. Триъгълник. На места е криво, ама хартията ми така е отрязана, всякакво направя. Всичко е различно. Никакви квадрати няма, само триъгълници правим. И тази сгънка на предното я правихме чак накрая, човек. Тук направо ще от първия път я правим. Чакайте, сега той не го сгънах много добре. Така. Това е. Това предполагам, че от другата страна ще е същото, но нека видим. Сгъвам го. Това е много трудно, човек, да го направя. Да почва от края, разбирате ли, от тук да почва. Не мога да го сгънате, човек, гледай. Как да го сгънате? Трябва да внимавам обаче, защото тая хартия, както ви обясних, не държи много на бой. Не е много окей такива сгънки да я правите прекалено много пъти. Чакай малко, шефе. Каква е тая сгънка, бе, брат? Каква е тая сгънка, бе, човек? Това маняк направо ни разказа играта. Той е тотално различни неща прави този път. Откъде си го извади той, брат? Как моето стана така сгънато, твоето стана инак? И естествено, вижте къде ми отива триъгълника. Вместо да е по средата, отива на майната. Чакай, бе, брат. Нещо такова ми се вижда това. Като сгънка, сигурно от другата страна, да, пак същото. Аз си едно правя самолет, бе, човек. Файта с котка, как ще стане коткато й? Леле. Той ма разби това. Той ме разби. Това е много по-сложно, човек. Тук много неща му объркаш. Сега на другата страна. Разгъвам го на макс цялото. Тук се прецака малко с къса. Сега това е лесно. Просто го сгъвам на триъгълник. Ще обръщаме го наобратно. Насам. Това обаче докъде го правиш, брат? Значи целият триъгълник трябва да излезе. Не, моето вече е избъркан. При него тук се получава триъгълник, при мен е гъс. Обръщаме го. Така, добре, това трябва да се сгъне някак си тук. Какво стана тук, брат? Гледайте сгънката, моля ви. Ти лут ли си, бе? Успокой малко топката, брат. Ти ма взе тук за някакъв оригами мастър, брат, ли, то разбереш? Какво?
Още сгънки. Как ли пък не? Не съм очаквал друго да ви кажа. Разгъвам го и правя и на другото така същото. Използва трап картата. Какво? Луд, побъркан ненормален откачен. Не, той някак да го направя, брат. Абсурд тотален. Аз даже не разбрах какво направи. Така, тези влизат навътре. Доколкото разбирам. Не, нещо не е като хората, брат. Не, аз наистина не знам точно какво направи, брат. Просто не знам какво направи. Така, навътре слагат ъгълниците. Това го виждам. Това е целият филм. Слагаш първо навътре, обаче после още веднъж някакси изгъва. Той ли, не ли той? Живота му да. Той изгъва реално първо долните триъгълници. Навътре. Ма то пак не става Кенев. Някъде другаде ми е филма, брато. Нещо друго бъркам, човек. То просто няма лойка. Добре, Галфон, ти го направих, бе. Аз не мога да мина второ ниво, мой. Най-после, брат. Той го сгъва двойно отдолу, човек. Защо не го каеш някак си, бе? Как да го разбера, че го сгъваш двойно? То не мога да го видя. Гледайте за какви сгънки. Виждате ли за какви сгънки стана въпрос вече? Тук сме много на следващото ниво, нали? Какво? Да. Добре, направим. Това е едното ухо на котката, предполагам. Добре, джингиби. Няма страшно тук, брато. Окей, горе-долу като неговото. Да кажем. Добре, сега това малко прилича на някаква птица в момента, не на котка, но да му дадем шанс. Добре. Пак, като почнете с тези работи, човек, как стана той? И мисля, че сега така трябва да стане. Той ли то, брат? Паси, това ми разказа играта, човек. Той прилича ли на котка, аз не мога да преценя. Горе-долу. Аз едва го направих, да знаете. Едва го направих. Как ще справя с следващото ниво, Продължаваме нататък, като следващото нещо, което ще направим е оригами Скорпион. Видеото за него е 8 минути и 30 секунди. Това е почти 3 пъти от предното видео. We are cooked! Избрах да го направя на зелена хартия, защото е отровен. Просто сметнах, че за последното оригами ще е по-готино жълто, ще видите защо. Първата стъпка е същата като в предното. Цък. Между другото видях един трик, в който ги прегъват с линия и става малко по-бързо цялото нещо. Мога да го пробвам евентуално, да видим какво ще стане, защото що да не пробвам, да знам. Просто малко ме е страх, че с линията има шанс да го скъсам, което няма да е много приятно със сигурност, ако се случи. Изгъни са като хората, бе, брат. Не мога да направя първата стъпка, за какво говорим? Така го оставям. Няма да го пипам повече, защото ми писна. Дайте да извада линията. Това, което е като идея на тази линия. Даже бая по-добре май ще остане с нея, човек. Трябваше да се сета по-рано за него. Вече имаме това нещо. Просто квадрат с плюсче по средата. Този маняк го разгъна. Обърна го. Сега прави тази сгъвка. Добре, чакайте сега малко. Спокой са, брат. Не, това с линията е много тарикатско, човек. Това е буквално перфектна сгънка. В смисъл, не може по-добре, разбирате ли? И сега същото в другата посока. Да, то беше очевидно, че е нещо такова. Малко на кривочко съм го срязал и затова става малко разминаване. Тая. Перфектна сгънка, човек. Линията направо ни апгрейдна по 10 умения. Това просто как не съм го разбрал, не знам. Разгъваме, обръщаме. Някаква джиджавка направим, маняка. Каква е тая джиджавка? Окей, сега тия ги правим и така. Ясно. Значи сега другото същото ще трябва да се направи, сигурен съм. Без да искам, натискам шибаната клавиатура, защото ми е сложена в краката. Така. Майко, това е доста добре за момента. Смисъл, по-перфектно не съм правил до сега всичко. Всяка сгънка ми е точно както я искам и където искам. Това с линията, имайте го в предвид. Уникално добро е, човек. Иначе, ако си без линия, трябва да имаш много финни ръце. Просто много финно трябва да сгъваш. Сега ги разгъва. И какво прави? Чакай, чисто луд. Той има някаква ебати. Какво направи, брат? Брат, много мраза като почнат с тези работи, бе, човек. Как го сгънате? Добре. Ето. Фаналко. Малко ми е нестабилно в момента начина, по който седя, ама добре. Обръщаме го. И правим същото, значи.
Добре, щом си казал, слушам и изпълнявам, шефе. Ти си човека. Някой може ли да ми обясни обаче как той маняк е оригами с гавач? Как не е някакъв майстор на цимент, примерно, да разбива стени с ръце? Вижте му ръката. Той единия му пръст е като леонска наденица. Какво е нещо? Той ако ми фане ръката, ще я сгъне като портфел, сигурно. Аз едва го направих от другата, но сега пак трябва да го правя. Нямам търпение да разбера каква е цялата идея на това сгъване в момента. Супер досадно е. Значи сега прави същия филм, само че още по-тънко го прави. Само не ми казвай, че пак ще има тая тъпата врат, където ще я правим. Моля те, не ми казвай, човек, разбереш? Не искам да я правя повече. Никога. То се сгъва с 500 000 зора това нещо. Ще ми бачка клавиатурата, брат. Май го обръща сега наобратно и прави също. Тия сгънки са ми, ама просто любими. Как да го сгъна той нещо тега, брат? Как го реши, маняк? Къде си я извади тази сгънката? Няма ли друг начин да се направи скорпион? Трябва ли да е точно за той нещо? Не може да стане той, като го искам баш. Просто не иска да се сгъне по този начин, разберете. Ще го оставя така. Би трябвало пак да стане. В смисъл, все тая. Трябва да я разтръскам, за да работи. Мисля, че това нещо трябва да стане. Така. Сега какво? What? Това силно му е крака на скорпиона. Сега какво? Ти лут ли си, бе? Аз на разнеса не мога да ви кажа дори каква е сгънката. Май е това. Това ли е? Да. Ти лут ли си? Какво е това, брат? Как го измислил някой изобщо? Някой трябва да му го родило умато и че да го направи на скорпион по този начин. Какви хора има на тази земя? Не е истина просто. Не. Ай, стига вече, бе. Сега и още веднъж трябва да го сгъна. Не, ти просто не знам как ще стане. Не ми казвай, че трябва да направим също и от другата страна. Нали? Оле, леле. Как пък ги измислях ти, бе, брат? Как пък ги измисли тия работи, бе, мой? Поне вече го знам как е и ще го направя доста по-бързо. Човек вече почва да става скорпион наистина. Къса. Сега отзаде предполагам, ще трябва някак си да се направят крака пак. Бати дивака, брато. То реално няма задни крака, така като гледам. Маш ще си изваря това като стойка отзаде. Да, скорпион е сега, няма какво да кажа. Скорпион е, определено е скорпион, просто не е най-добрият скорпион, който можех да си представя. Последното оригами, което е за мастъри. Чак не знам дали не започва. 14 минути. Почти двойно на това с скорпиона, което едва го направих. Беше адски трудно цялото нещо с опашката. Но сега ще правим дракон, но не просто дракон, гига дракон. Реших да използвам жълтото, защото според мен за дракон това е най-готино. Според мен с жълтото ще се получи мега интересно. Така че направо се фащам и ще направя дракона с него. Значи началото е абсолютно идентично с всичките, които правихме до сега. Просто сгъваме на триъгълник. Ползвам си линията отново, тъй като фанахме, че е доста useful. Буквално го сгъва почти перфектно, брато. Да, значи началото на това е буквално същото като на скорпиона. Сега ще го направим на правоъгълник сгънато и в двете посоки. Иначе, между другото, успях някак се да се справя за сега с тая тъпата хартия. Просто ако искате да ви е по-издръжливо самото оригами за в бъдеще, най-добре да е на картон. Между другото, преди време си бях направил даже оригами катана. Не знам дали се спомняте, преди да си купя истинската катана, имах фалшива такава, която беше от хартия. Малко по-сложно е, нали? Не е баш като това, някак да си я сгъните от лист хартия. Ама прави са реално, не е нещо кой знае какво. Да, и тук сега пак правим тая история. То буквално се направя скорпион, брат, като дракон. Нали съм цъкнал пак на някакъв скорпион, без да искам. То аз мога да го направя сам вече. Аз горе-долу фанах каква е идеята. Просто правиш скорпион и го променяш на дракон. Та стъпата глупост, ето я правихме при предното. Бе, брат, кара го сгъна тебе, човек. Той листа ми стана и той на оригами, брато. Преминах вече 5 версии в едно. Целият е намачкан. Ужас. Връщаме го. Как няма да стане скорпиона, ще стане дракон. Аз наистина не мога да го видя това как става. Проблема е, че той беше много досадно с скорпиона и днеска
Не исках да го правя повече пъти, обаче се наложи. Само може да не се сгъваш толкова скъсано и смачкано и гадно. Ай, стига, бе, брат, не са като хората, бе. Вече имаме хвърчилото, това е добре. Пак ли това, бе? Пас, простотията, брато. Толкова съм ядосан, че направо инстант мисля да го правя. Няма даже да гледам криво ли, не е ли криво. Просто искам да свършва вече целият филм с тая простотия. Да, сега естествено същото и от другата страна. Тъзгънка вече дете на страни. Сигурно я направих около 58 пъти. Да, сега пак същата работа и така трябва да го сгъна. То полигамиста в България. То в коментарите сега съм убеден, че някой супер зверски ще ме подиграе колко съм ноуп. Крилата са готови. Предполагам, че това, което следва сега, е да направим главата. Мисля, че това е последното. Това е голямо постижение, брато, наистина. Чакайте да си ги наредим. Ей, така да ги видите всичките. Котенцето най-не ма кефи, честно да ви кажа. Много изобщо не ми прилича на котка това. Каква котка е това, ми кажете? Ето ги виждате ги, 4-мата Power Rangers. Готино, доста готино даже предизвикателство е това да направите нещо такова. Препоръчвам ви го, доста интересно. Този път някак си бая ми се получаваха нещата. Не знам, може би пък тънката хартия не е лоша идея, защото пък по-лесно се сгъва, като се замисля. Тия твърдите, знаете ли колко трудно се сгъват по този начин? Ами това е, пичове. Той е, какво друго да ви кажа, брат? А, да.